Днес ще играем с моят брат на Clash of Royale. Днеска е епитичен ден. Смятам да снимам. Чакайте. Ами, ще започваме първо да си отворим фричеста. Добре. Така, сега ще пратя да играем Darf Challenge. Ето той ми прие. Чакайте. Ами започваме с тази карта. Да. Боулера. Това. Той първи свърши. Дано да ни е дал някоя легендарка. Пускам това. Боулера. Той ни е дал легендарка. Нека да пуснем тия. Може той да ни бие. Но нищо не се знае. Да пуснем принцеса. Да убием мега миньона. Той не е много точен. Той е на арена 4, аз съм на арена 5. Той почти не взе. Направим една атака. Това не беше много умно, може направо да не вземе кулата. Ето той не взе. И ето, лапито ни би. Сега ни удра. Той е пуснал тук пекта. Това не е брат ми, аз съм се. Просто казах, те виждате колко много битки. Сега ще видя. Това е някакво лапи от клана. Ето това май е сега. Брат ми не съм слухал. Да лога. Добре карти. Да лога.
Виждате колко много взима тази бомба. Тук може аз да го бия. Пускаме диалога. Сега да пуснем Уича. Убихме Айс Уизарда. Ето сега да пуснем малко тук майнера. Той ни пусна Айс Уизарда, ние пак ще му пуснем Уича. Сега да пуснем майнера. Пускам диалога. Да ги помете тук малко. Щяхме да го бием. Без той го бихме. И щяхме да го бием с много повече. Смятам сега още една битка да направя. Да, ето. О, Лава Хан, супер. Poisoned. Смятам Хиксбола. Ексбола, да. Тук ще взема Lumberjack. Така, сега започваме с... Започнем с Лава Хан. Пускаме сега ще пуснем Lumberjack. Poisoned. Тук се прицакахме. Това не взе. Не. Да, вземе. Не, нямаме и какво да пуснем. Супер. Искаме Lumberjack-а. Poisoned. Валкирията пускаме. Тя е 7 левел. Балон.
Да пуснем Лава Хант. Светам чува какъв ще вземе Лава Хант. Добра де. Ами да, супер беше. Ами да продължаваме. Ето, че го бихме. Ами смятам това да бъде за този клип. Ако има нещо интересно, ще ви пусна клипът. Според мен 11-12 минути са си достатъчно. И това ще е за този клип. Ето това виждате моят дек. Може да направим някоя битка. Някой друг епизод. И това ще е за този клип. Довиждане.